Практикувайки асоциираните с вашата личностна диспозиция, сега тук между другото ми се иска да ви кажа нещо. Както виждате, резултатите не винаги са много в един или много в другия край. Това означава, че по някой път вие имате характерна диспозиция. В смисъл има нещо, което е характерно за вас. В смисъл имате много силен уклон да направите едно нещо, защото така ви е диспозиция. Например, ако говорим за тази компетитивност, може да се окаже, че вие сте адски компетитив човек. Това означава, че в определени ситуации е много вероятно да практикувате поведения, които са свързани с това. Има други ситуации, в които нямате толкова ярко изразена диспозиция. В смисъл, вашия резултат е, пак казвам, дали е нормиран или не е нормиран резултат, но така или иначе той не е в двата края на скала. Това е доста важно. Какво случва обаче тогава, когато на вас ви се налага да практикувате поведения, които не са асоциирани с вашата личностна диспозиция? Може ли да ми отговорите на този въпрос? Когато има отвътре вие да все пак да кажете нещо, обаче вие ви се налага да замърците, защото не ви се иска да получите точно по този предмет двойка или пък да получите заповед за уволнение или нещо там. Как се чувствате в това? Концентрирано. Точно така. Добре, но вие го правите, нали? Вие всеки ден правите неща, които са малко по-различни от това, което ви идва отвътре. И какво е уравнението накрая? Добре, още един интересен въпрос. Нали, човек, който адски съревнователен, ако му се налага да бъде много силен екипен играч, например, което адски не му идва отвътре, вяра ви, на него ще му е доста по-трудно да го играе екипен играч, отколкото на един човек, който, да кажем, има някаква, да кажем, по-средна диспозиция. Понякога е трудно да поддържа това поведение, което не му е присъщо. Нещо повече. То изпразва емоционалния резервуар. Ние можем да си позволим да практикуваме поведение, да видим за вътре някаква степен. Можете ли от сутрин до вечер да правите това, да не видно? А можете да го правите една седмица. И това е някакъв абсурд. В този смисъл личностната ви диспозиция, пак казвам, тя не е присъда, а някакъв вид код. Представете си като някакъв вид код. Вие сте в състояние да практикувате други поведения, го правите всеки ден. Но, колкото по-отдалечени са тези поведения от личностната ви диспозиция, толкова повече това ви затруднява. А дали ще го направите, следващия въпрос, това зависи изцяло от вашето вътрешно